Сигурно ще ви държа под око. Филмът е обработен в студио Доли. И кой мислите, че е един от най-големите скулптори в природата, освен водата? Не се пипа и не се яде. Естествено, че вятърът. Днес в България различната ще видим едно творение на природата, в което главен участник е именно вятърът – Белоградчишките скали. Това е шоу, което се превърна в световна сензация. Най-лесната игра, която може да си представите. Един участник, 21 въпроса и 200 000 лева. Единственото, което е нужно, е смелост да казваш истината. И нищо друго, освен истината. Обвиняваш ли баща си за разпадането на семейството?